Туроператорите отбелязват 70% ръст на ранните записвания на туристи от Великобритания за предстоящия летен сезон. 20% пък е увеличението и при немските туристи за лято 2024. Това съобщи министърът на туризма Зарица Динкова по време на разширеното заседание на Българския съюз по бълнеология и спа туризъм. Министър Динкова почерта, че програмата за реклама на черноморските общини ясно показва, че парите, които до момента са изтичали някъде и никой не е виждал ефекта от тях, вече излизат на светло. Работим в сътрудничество с общините и те съвместно с бизнеса сами могат да изработят своята реклама, която да покаже важните за тях забележителности. Бизнесът пък помага със своите контакти и таргетиране на потенциалните туристи. Чужди полите започват да стартират чешки пазар от 15 юни и приключват на 13 септември как да има сезон с чужденци. Ние сме сключили договор и стои за немски пазар. Съжаление обаче, германците, разчитаме, че на, на ранни записвания ще има някакви, някакви записвания. Не, хубави не. Разширяването на програмата за реклама на черноморските общини към вътрешността на страната е на своя финал. Остават ни 20% да я довършим и за това разчитаме изключително много на местните власти и бизнеса, каза още министър Динкова. Общинско предприятие Бургазбус напомня на гражданите, че всички деца от 7 до 14 навършени години могат да ползват безплатно линиите в градския транспорт с карта за пътуване, издадена по образец, утвърден от Министра на транспорта и съобщенията. Картите са персонализирани и с срок на валидност една година от датата на издаването, а когато детето навършва съответната възраст през този период до датата на навършване на годините, самото им издаване също е безплатно. За да получат такава карта, родителите на децата във възрастовата група 7 до 14 години е необходимо да подготвят следните документи. Копия от акт за раждане или друг документ за възрастта на детето. Документ за самоличност на родителя, удостоверяващ постоянен или настоящ адрес на територията на общината. И актуална цветна снимка на детето. Загубена или унищожена карта може да се замени еднократно в течение на годината с дубликат. Картите за безплатно Пътуване се издават във всички касови салони на Бургазбус. Достатъчно е да присъства единият родител, който отговаря на условията и има постоянен или настоящ адрес в общината. Напомняме на родителите на мълчоганите до 7 навършени години, че също имат право на карта за безплатно пътуване в градския транспорт, като условията за издаването им са същите, с тази разлика, че не е необходима снимка. По отношение на пътуването в междуселищния транспорт се запазва правото на децата от 0 до 7 години да пътуват с безплатни билети. От 1 феврари тази година пътуващите във възрастова група от 7 до 14 навършени години могат да ползват 50% от стъпка от цената на билета. За целта е необходимо да представят копие на акт за раждане или друг документ, удостоверяващ възрастта на детето. Областният управител на Бургас Пламен Янев продължава активна работа по заповедта на министър-председателя в оставка за извършване на проверка на адреси с над 6 лица избиратели. Проверките целят изборните списъци да се актуализират чрез дерегистрация на лица, които не са установени на посочения от тях адрес. Такъв е случаят с 13 адреса в Бургаска област, на които има регистрирани над 130 лица. При извършена проверка се оказва, че на тях не са установени живущи, а къщите са видимо изоставени или разрушени. Въпреки това, лицата са присъствали в изборните списъци през октомври. Към момента най-фрапиращите случаи са в община Бургас на два бургаски адреса в кварталите Черноморе и Рудник, където има регистрирани съответно по 15 и 30 лица. Органите на реда констатират, че на място има само полуразрушени къщи, в които не са установени обитатели. Те дават предписание регистрациите на лицата да бъдат заличени, тъй като адресите са негодни за живеене. По подобен начин на други 138 адреса в Бургас са били регистрирани 2822 лица, които след проверката също не са били установени на място. Общинският съветник от групата на Герб в Общинския съвет на Бургас Евелина Михалева настоя областният управител Пламен Янев да даде ясен отговор, кога ще бъде възстановена пропадналата крайбрежна алея към квартал Сарафово. Това е най-използваната пешеходна алея в Морския град, която е изключително държавна собственост, напомня Евелина Михалева, председател на Комисията по транспорт в Общинския съвет. Областният управител като представител на държавата колко средства е осигурил за укрепване и възстановяване на велоалеята, какви конкретни стъпки са предприяти, кога започват строителните дейности и в какъв срок ще бъде завършен ремонтът, попита Евелина Михалева в писмо до областния управител на Бургас, където подчертава отново, че крайбрежната алея е отговорност на държавата. Русия се нарежда на пето място по економически растеж сред страните от G20, според статистическите данни през 2023 година. От статистическите служби в Русия се съобщават данните и отбелязва се, че ръста в економически план на Русия е сред водещите, сред държавите от Г-20. И този економически ръст се случва на фона на война и харчене на огромни военни ресурси, коментират специалистите по този повод. Иначе в класацията през 2023 година в економически план води Индия с най-висок економически растеж от 7,3% в сравнение с за година, когато процента е бил 7,2%. В Китай този показател е бил 5,2% вместо 3% за миналата година. Сред тях се нареждат и Индонезия с 5,1% вместо с 5% ръст и Турция. На пето място с най-висок ръст е Русия 3,6%, като страната напълно обръща спада от 2022 година, когато има економически ръст едва от 1,2%. Таен доклад поръчен от британските военни прогнозира въвеждането на нови технологии, свързващи човешкия мозък с машините. Това може да се случи реално още през 2035 година, пише в доклада. Трансхуманизмът е усъвършенстване на човешките способности чрез всякакви нови технологии. Той може да доведе до свръхчовешки способности и контрол над човешкия ум. Дълго време заклеймявана като теория на конспирацията, темата за трансхуманизма е в основата на въпросния доклад на военните от Великобритания. Той е изготвен от Rand Corporation и прогнозира въвеждането на нови технологии, свързващи човешкия мозък с машините. Чрез това революционно постижение до 2035 година човешките мозъци реално ще могат да свържат чрез това революционно постижение до 2035 година ще бъде възможно човешките мозъци реално да се свържат с интернет, а това ще доведе до комуникация между мозъка на човека и машината. Така човек ще може само със силата на своята мисъл да има достъп до всякакви онлайн данни, пише още в секретния доклад. Сондата Паркър на НАСА за първи път надникна в коронална маса по време на нейното изригване от Слънцето. Заснетото е много ценно за специалистите. Инструментът на сондата WISPR улови ясни турбулентни вихри в изхвърлянето на коронална маса от Слънцето. Според физиците това е явление на неустойчивост. То се появява в облаците, когато скоростта на вятъра в единия край е различна от тази в другия. Те предполагат, че в случая то възниква, защото плазмата в изхвърлянето на коронална маса от Слънцето се движи обратно на фоновия слънчев вятър. До сега подобно явление не беше наблюдавано. Сондата Паркър беше изстрелена към Слънцето на 12 август 2018 година. От тогава елиптичната орбита я насочва в слънчевата корона по-близо от всякога. Тя е първият космически апарат, навлязал в външната атмосфера на Слънцето, само на 11 слънчеви радиуса от повърхността на най-голямата звезда. Сондата още не е достигнала последната си орбита. През ноември тази година ще прилети за седми път покрай Венера, когато отново ще свие своята орбита около Слънцето, за да може през 2025 година и по-късно да премине само само на 9 слънчеви радиуса от най-голямата звезда Слънцето.